тогава тръгва следващия. Едно препятствие не искам да виждам по двама човека. Разбрахте ли? Да. Казах, това не е състезание, няма да бързате. До вечеря сме тука. Радинка, давай, моето момиче. Гледайте как се справят децата. Друго нещо. Наблюдавайте ги. Препятствията, чуете ли? Така, как беше ти? Тя е Радина. Дръж се за отстрани за въжетата, не горе. За тези въжета. За вертикалните. Да, дръж се. Сега първо кръче. Първо кръче. Чакай, добре. Задръж го. Сега първо после ръчички. Не, кръче. Ръчички. Ръцете ти пречат да се застанали си. От вътрешна страна ги дръж. Да, отвътре. Отвътре. Давай. Сега тогава кръче. Точно. Сега пак кръче, ръчички. Ето, това е правилният начин на минаване. Постави се сама да видим. Постави се, тя голяма. Добре. Тя е много разумна, тя ви схвана. Добре. Самичко.